Да. Калин, че те ме прекъснах. Ще правим второ. Абе, предния път, когато идваха там, извадих 1.11. Да. Карпун. Абе, това го видях. Имаш ли памет още? Те, Емо ми звъня и го прекъсна, това е втори. А, не, филм ли правим? А, по филм направо. Направим го пратим на ти от Хоби ТВ да гледат. В серии, сериал. Дързо си красота. Бошката и неговия шаран. 2707 серия. Почти сме на финала. Почти сме на финала. Очаквайте още 5000 серии. Но поне се показваше от 9, сега вече не ще и да се дигне. Почва да набива. Обаче почна да се предава, виж как се... Не. Пусна не говоря се е предал. Със сигурност се отслабнава, ама... Не е като 9. Ама остави го и си фърли другата таша. Да, бе, с него е тук. Поразлади малко. Ти освободил ли си авансите? Че да не имаме загуби. Върши го по пасе. Обаче виж, си взема стабилно. Взема си и съм на кантар, а го стегна още малко, а го скъсах. Да, скъсна. Не, бе го бъде. Той си има... До края на епизода има още 45 минути. Ма ще лапне малко въздуха. време. Нема стане с въздуховата. Пък и имам и лампа. Я подготвях нещата за вечера да се нагласим. Трябва да инсталираме лампи, мампи. Има някои големи излизат като талпи, обаче някои така не и не. Иначе то не е фащано отдавна. Сигурно? Затова е така. Е там до сега ял от това Виж как ритмично се взема. Той не спира да напъва. Да напира. Но не, тя макарата така му позволява да взима. Тя си го е стегнала точно колкото трябва. Ма не го виждаме нещо. Защото ако съдим, че дърва отгоре ти 50 на прото стопи. Му трябва още една тениска. Аз днес като бях дошъл, май няма много зла. Спокойно. Накрая си предали само. Трябва да го видим. Не, тая кука няма къде да я справи. Та е кобана. С горелката е грея. Само не го изпрошка. Прошка не мана. Бах, ти животното. Нема Бошка, за това снимане ще трябва да се снимам и аз с него. Викам, за това снимане ще трябва и аз да се снимам с него. Няма проблем, чай да го извадя. Етап. Защо не пробвам ривчето? Репортера на Хоби ТВ. Чакай да видим, бе. Мишо, бе, какво те притеснява, бе? Спокойно. Какво те притеснява? Спокойно, будни си е там. Уши ми се, бирата свърши и Има един... Я само ми кажете, там на масата има разни храни. Има един радар камера. Ми, няма да ги взимаме. Добре, твърдим. Да ви ако трябва да имаш. Няма... Това, че има за един месец. Че има за един месец. Има един радар от камера, после ще вземе. Да, тези хората признаха вътре, кой го взима и това радар е техен, ти на умен. Не, то Радлер е Наше, на... бе, идиот. Аз го слушах. на Миленче. Той се беше стоплил. Негов е, бе. Аз какво му казвам, че... Кой си го вземе, какво? Те са настаните хората, ти се е без, бе. Да, бем се. Точно там му даш динята, други път трябва с пари не пусна. Ако ще го вземеш, ще те почерпа още един. Толкова съм жълбясал вече. Я му казвам това за ме Радлер, верно. Я му се лъйко да. Айде. Предара се. Лапни, бе. Те дава Иван път, изкала. пак